Да, планът на Пирин изглежда сработи в голяма част от двубоя днес. Пречупи се обаче отбора в един момент. Господин Тренчев, първо поздравление за мъжката игра и борбеността, която показа вашия отбор. Въпреки загубата, силите ли не издържаха? Какво се случи след началото на продължение? Ние преди този двубой с Левски имахме си кадрови проблеми с отсъствие на Георги Вълчев, Божурки и на Боби Иванов. И това нямаше как да не даде отражение. Трябваше да направим вътрешни рокади на някои от играчите, да заемат позиции, които не са ги играли, като Илия Бутнари, като Запродине. Но просто трябваше да излезем да го играем този матч. То се очакваше, че в един етап от шампионата ще станат и контузии, някъде все още се предпазваме от наказания, но има и хора с картони. Нали, това ще дойде, но все пак играем срещу Левски, един много солиден отбор с богата история. И тези момчета затрудняват всеки един отбор, особено при статичните положения. Така и през първата част имахме в лицето на Кристиян Димитров 2-3 ситуации, където на практика нашия вратар се прави отлично. Втората част, нали, ако те пак е една ситуация, където Сангаре излезе и Краси наистина беше много, в много добро състояние и спаси тези ситуации, да ни задържи още в матча. Ясно е, че ние като реакция трябваше да повече да контратакуваме, да се браниме добре. И аз ги поздравявам, момчета, за сърцата им игра. Нали, малко ни куцаше някои неща, където на контратака можеше да реши някои неща, но в крайна сметка това е турнирен двубой. Хората искаха да видят, нали, не са и очаквали кой знае какво. Ние вътре ще се надяваме като всеки спортист, но нормално беше, нали, те да са водещи отбор, а ние да търсим нашите шансове. Положихме много усилия. Сега трябва да се възстановим бързо за матча с Янтар Габрово. Аз смело дори мога да кажа, че Пирин дори надмина очакванията, които имаше към него вероятно в този матч, имайки предвид съперника, и въпреки загубата днес показа много позитиви. Разбира се, отличните изяви на Красимир Костов, но и стабилната организирана игра в защита, борбеността, характера. Кое от всичко това вие може да отличите като основен плюс? И в нашия македонски край винаги си било основно това себераздаването, желанието. Хората искат да видят хора, които изгарят на терена. Нали, може да простат някои грешки в технически отношения. Имаме си проблеми, куцаме, но Левски не те остават да играят. Те притискат нон-стоп и там наистина това е един добър матч за тях като опит, като така да им даде самочувствие в оставащите двубой, че може да играеш, защото темпото на игра в Б-група е значително по-ниско. И това е един хубав тест, нали, пак и само позитив за този двубой. Жалко, нали, си края, когато загубиш, нали, в продълженията можеш да изчак. Надеждата ни беше да докараме нещата до дуспи, но не се стигна, защото допуснахме грешка. Сега не знам, вие трябва да кажете, имаше ли засада. Аз останам с впечатление, че има, но не мога да кажа. Нали. Вече втория гол можеш и Лазар да се намеси по-добре, да не се стига да останат надеждите до края. Като идеята беше и Станислав Костов, който е пола на години, с Йоската да влезат. През втората част, ако трябва да промени нещо, не се получи. Просто само позитив. Сега, наистина искам по-бързо да се възстановим, защото в понеделник ни чака Янтар, които са също много добър отбор, а ние трябва да си гоним нашите цели в Б-група. И последно, това, което направи впечатление, нито една смяна не направихте в рамките на редовното време. Означава ли това, че бяхте напълно доволен от това, което виждате? Ами не само това. Просто хората, които са предни позиции, са по-интензивни. Нали, в този двубой търсиш да пуснеш хора, които ще могат да преливат от фаза защита, фаза атака. Станислав, заради годините си, нали, не може да го изпълнява това през по-голяма част от времето. 30 минути, нали, още повече се връща след контузия, без подготовка. И затова и Гобе, Карал и Суда са точно такъв тип хора, които могат да срещу такъв противник. Всички знаехме, че това ще е като сценарий, като развитие. Евентуално влизате на Станислав при по-друг развой на двубоя, както бяхме изоставащи, да може да задържи топката. Защото те са бързи, технични и атлетични хора и много трудно може вече на тия години да им се противопостави като скорост. Нали, това е идеята. Не, че нещо, ако имахме възможност, щяхме да освежим много по-рано нещата, но просто това си не е нашия отбор и просто трябва да се справим с проблемите, трябва да търсим решения. Добре, благодаря ви, успех в първенството. Мерси.